За втора поредна година в Кюстендил се провежда празник на плодородието. С него се възвръща една стара традиция в курортният град, известен като плодородната градина на България. Организатори са общината и Института по земеделие в Кюстендил, който през настоящата 2009 година чества 80 години от своето създаване. Събитието протича в 3 поредни дни, а мястото е Общинският драматичен театър. Символ на тазгодишното издание на празника е огромна 2-метрова ябълка, която по думите на организаторите тежи близо 1 тон. За нейната направа са използвани 800 кг ябълки от различни сортове. Няма как човек да не се снима пред това наистина впечатляващо произведение на изкуството. Ето защо и снимките бяха много. Самият празник по традиция откри кметът на Кюстендил Петър Пълнов. Благодаря ви, че намирате си действително да се преборим за тази традиция и да върнем славата на овощарството в нашия регион и в България. Господин Домозетов, специално към вас и екипа ви мога да кажа едно огромно благодаря. Защото Институтът по земеделие е истинския стълб на овощарството през цялото време, което е съществувало. Не искам да пренебрегвам никого. Просто молбата ми още веднъж. Не забравяйте майката земя. Тя ни е създала и тя ни е дарила. Благодаря ви, успешен празник на всички. Културното събитие включва редица мероприятия, но основната част заема изложението на есенни плодове и зеленчуци, подредено в фоайето на драматичния театър. Тук свои щандове са аранжирали земеделски производители, читалища, училища и детски градини. Представители на двете съседни държави Македония и Сърбия също участват в настоящото изложение, което е с конкурсен характер. Участниците се съревновават за най-едър грозд, най-едра ябълка и най-красиво аранжиран щанд. Журито в последствие наистина ще бъде затруднено, тъй като тук може да се видят плодове и зеленчуци с изумителни размери, като например тиквичка с дължина над 1 метър, грозде дълго цели 80 см, огромни картофи и ябълки. Всичко това доказва колко плодороден е кюстендилският край. Това потвърди и Института по земеделие с показаните от него над 120 сорта ябълки. Една наистина впечатляваща колекция, с която никой друг институт от страната не може да се похвали. Най-много посетители обаче се спират пред щандовете на най-малките участници в празника на плодородието. И има защо. С проявено въображение и усет към красивото, децата са превърнали плодовете и зеленчуците в истински произведения на изкуството. От вкусния материал малчуганите са изработили дори и персонажи от световно известни приказки, като Пепеляшка, например. Всеки ще го победи. Да. Мотовчето вика, ябълката
къде. По-късно стана ясно кои са наградените участници в празника на плодородието. Най-едрата ябълка в изложението тежи 600 грама. Тя е на участниците от читалището в село Таваличево. За нея те получиха парична награда и грамота от директора на Института по земеделие в Кюстендил, професор доктор Димитър Домозетов. Читалището от село Драговищица също получи награда. Значи гроздото тежи 3,5 кг, което е класирано като най-голям грозд, но имаме също и най-дългия грозд, който е 80 см, най-едра тиква, която тежи 51 кг и най-дълга тиква, която е 90 см. Всичко това е произведено в Драговищица. За да се произведе такъв голям плод е необходимо много грижи, поливане, торене, пръскане. Овощарската традиция на Кюстендилския край е жива през всички времена и предавана като опит и култура от поколение на поколение, от род на род. Това показва и фотоизложбата, представена от Държавния архив. От нея ясно се вижда, че първият национален овощарски конкурс, заявен от община Кюстендил, е през далечната 1896 година. Проведен под патронажа на тогавашното Министерство на търговията и земеделието, той е бил първият и единствен по рода си такъв празник за страната. По време на тридневния празник в Общинския драматичен театър се състоя и карнавал на плодородието. В него се включиха над 200 деца от всички детски градини. Облечени в атрактивни костюми, малчуганите преминаха тържествено по главната пътека на залата, след което се качиха на театралната сцена. Там децата пяха и се забавляваха, а с тях, разбира се, и публиката. В този момент бе увековечен с една обща снимка. Културното събитие в града под Хисарлъка завърши с богата фолклорна програма.